Не всичко без нормална тензора. Оф, много е гадно, че трябва да правим отварата за леген. Както и да е, нека да започваме с отварата, че нямаме никакво време. Което означава, че нямаме другата половина. Значи трябва да я намерим. Трябва да обсъдим случилото се. Нещо го изгориш! Няма. Тук май пише място, където трябва да търсим. Обладана къща. Забравим списъка. Дали сме в правилната къща? Ще тук има врата, нека да влезем. Тук има някакво стая, да видим ли има тук? Не. Има! Тук загасна! Хайде да си казвам, че трябва да сложиш. О, не падай! Дай! Чакай малко. Изчакай малко. Но това е нашият хол. Вижи, Гена с отварата се стои. Какво става? Какво става? Парти от 12:00. Тик-так, тик-так. Чакай, значи. Днеска е Хелоуин. До 12 часа, значи имаме време да направим отварята. До 12. Станеме вещи за винаги.